На много места в страната липсата на пътни знаци и табели е голям проблем за шофьорите. Много често този проблем става причина и за катастрофи. Репортерската ни проверка показа, че дори когато има знаци, те могат да бъдат объркващи или изобщо да не се виждат. Кратка разходка дори в центъра на София ни изправи пред дилеми и изненади на пътя. Ако не познавахме града, трябваше да се взираме съсредоточено в страни, вместо да внимаваме в движението. Така може да не видим и пешеходец на пътя, защото табелата е невидима за шофьора. Сигурно за това, един от шофьорите, които попитахме, призна, че не следи знаците на пътя, въпреки че е преподавал безопасност на движението. Мерките за сигурност официално поставени, аз не ги уважавам. Защо? Гледам лично моята преценка. Това е. Достатъчно информативни ли са тези два знака? Не, никак не са информативни достатъчно. Димитър Калчев също признава, че едва ли би разпознал тези знаци отдалече. Според него обаче има и по-сериозен проблем в същия район. Тук зимата имате пешеходна пътека. Снега е закрила пешеходната пътека. Обаче има един знак, но не осветен. Да кажем, вечерно време никой няма да го гледа. Тревожна е ситуацията и до столично училище, където пресичат деца. Освен заради растителността, тук пътните знаци са невидими и по друга причина. В гората никой не вижда дърветата. Значи толкова много вече знаци имаме в нашия град, че те вече са станали дърветата. Ние не ги виждаме вече. Съответно, колкото повече знаци има, толкова по-малко се спазват, което създава анархията на пътя. За поддръжката на пътната маркировка в София отговаря Столична община. В отпускарския сезон и след смяната на властта, никой от общината не пожела да каже какво ще бъде направено, за да бъде решен проблемът.